Здравейте хора, аз съм Леса Аргот и днес ще видите защо не можем да продадем своя продукт. Да започваме. Номер 1. Първата и най-важна причина е защото имате ужасни обяви. Ужасни говоря, лоши снимки, лошо поставени снимки и всякакви такива. Ето тук ще видите примери. Ето тук още един. Както можете да видите на тези обяви, даже продуктите бяха и мръсни. Затова бъдете сигурни, че обявата ви е хубаво направена с хубаво направена снимка и естествено продуктът е чист и запазен. И втората причина, хора, е, че продавате само на едно място. Продавате примерно само във Facebook Marketplace или само в OLX. Продавайте на колкото се може повече места. Тук ще ви избера всички български приложения, които са актуални за продаване. Но колкото повече места продавате, толкова по-голям е шанса да ви пишат и да направите продажба. И на трето място, продавате много близо до реалната цена на продукта. Няма как реалният продукт да е 1000 лева, вие да го продавате за 900, или реалният продукт да е 500, вие да го дадете за 400. За да направите печалба, го продавате почти на половината цена. Може да сложите 50-100 лева отгоре там някъде, но никога близо до реалната цена. И хора, това беше от днешното видео. Надявам се да ви е било полезно и да ви е харесало. Аз бях Леса Аргот, това беше мен. Чао, чао.